ли тук? Да. Йоника. Йоника, не пияна. Как работи? Я да видим как работи. Има някъде, където се включва. Има. Работи, бабо, работи. А микрофончето какво прави? Ако пееш? Пей нещо. Момичета, слушай. Ало. Не. Не, това пък е радио. Натисни, но той е радио. Ама дай да видим някак. Има ли? Вижте указанията. Изпей. Mother finger, where are you? Ами не знам къде. Някой ще го научим като трябва. How do you Тази ще го do? научи, там не пише ли някъде? Той не го отпусна Пламен, да има. Самия микрофон да няма копченец. Натискай подвид водо. Няма какво да направиш. 50 метра. Хора, стоящи пред бюрата. Ани, ще го пусне.